Не баса ме в газа, ще се извинявам. И банях майката. Сега, значи проблемът е такъв, че не е нужно да пишеш през период. Това е нормално, все пак и баба. Бакия е цървън. Да, разбрах, няма какво да го обясняваш. Ти разбра. Ко се разбрал? Какво си разбрал? Ай, кажи какво си разбрал. Разбрах какво искаш да ми кажеш. Какво си разбрал? Ай, обясни го. Разбрах какво искаш да ми кажеш. Да ти я давам. Човек, аля, ела да редим бялото, май, да представя. Аре, латка бялото Айде, да. бъди да шмъркнеш малко. Аре, остави там да говорят. Две тук. Бялото е готово, тъй че... Имаш Ай, 2 минути, говори човек, там, стига. трябва да шмърка. Стига, чуля. Това реча. Не ми се смеете вече. Тъжак да си правиш. Макиви. Шей сега. Ало, Да, какво ми да кажеш? Аз не съм бук. Стига е, човек. Аре. Аз ги бях на 10. Стига е. Чай малко сега. Стига е, човек. Чай става. Как често ще заблъскам? Още малко ще трябва. Стига толкова. Така с нея сега. Слушай сега. Стане, човека, ма толкова много да слагаш. Не става. Какво слушаш? Като Като слушаш, чуваш ли? да, чувам. А като чуваш, разбираш ли? Да, разбирам. Сега обясни ми, в момента е той кълто дете ока, какво разбра? Абсолютно всичко, което трябваше да разберам. Добре, обясни ми го. Аз няма защо да го обяснявам. Ама ако не ми го Не, обясниш, човек, то не е до обяснение. Абе, мъкни, бе. ако Тихо, обясни ми го, Глаш по нервите ми, защото ти иска да ти обясни човек нещо, а ти се учи, да. Аз да не съм на 5 годинки да обяснявам нещо. Не, аз съм на Ама- 15. ама ти, не знам човек, средно образование дали имаш, ама обясни ми го той нещо, човек като ти каже, не ме занимай, не дей да ми пишеш, или примерно на кафе съм, с приятелката съм, на майка си путката съм, С не педерал знам съм. какво съм, и ти продължаваш да такова. Не става. Мен, примерно, един човек, ако ми каже, аз съм на кафе, еми хубаво, като си на кафе, ще търся след 3 часа, разбираш? Обясни ми го ето и че какво разбрал той където дете го каже. Няма какво да обяснявам, разбрах това, което трябваше. Добре, което ми каза. обясни ми това, което си разбрала. Какво ти каза където? Какво си разбрала той нещо? Брат, спи от синьото Джони малко. Достатъчно разбрах. Какво разбра? Дай малко бяло, бе. Каква полука си даде Човек, от той бялото нещо? свърши, в момента цъкам Чихо малко. зеленото. Чихо малко. Абе, хубаво зелено дай. Чихо малко. А, мъкни. Каква полука си даде от той нещо, което ти даде? От той нещо, което ти каза. Даде. Каза, да. Разбрах Ама ли го? няма смисъл да обяснявам. Ама не ме интересуваш, ще се обясняваш, ако трябва цяла вечер, разбираш ли? Стига, бе, стига, бе. Стига, бе. Писна ми вече. Става. Аз тук да не съм някаква детска градина да Ама обяснявам. ти точно си какво детска казвам. градина, защото не знаеш за какво става въпрос. Аре, изчезни гъс. Защото си толкова Изчезни. бавна, че... Изчезни. Виждам Ще- те, че си запечен. Замини си. Направо не запечени ми. Припечен. Дашко, вари, оттатък има 2, оправи се. Чуле? Той тук има 3. Тъй, че... Те с трите ги забрави тук, отива оттатък има 2 и не ме занимае. Знам, че си спечен. Нали? Студент с 5 те ще еба майката ма. Мършо. Майко! Той съм се напушил. Ау! Просто не мисля. И на шмърка.